Има едни такива по-особени нощи. В такива нощи може би стигаш до най-големите прозрения и взимаш най-важните си решения. В такива нощи, когато мислите припускат в главата ти една след друга и не ти дават да заспиш, може би се крият най-ценните дарове на нощта. И точно в една такава нощ аз реших: в живота си избирам да съм щастлива. Толкова е просто. Дори нещо като щастието може да е въпрос на личен избор. В живота си избирам да съм щастлива. Да се смея до сълзи, да се радвам на изгревите, да се възхищавам, гледайки залезите, да пея с птиците, да тичам с пеперудите, да газя из потоците, да крещя обичам те на някой, който също ме обича, да рисувам цветя и да сънувам облаци, да виждам красивото, да остана на страната на доброто и на обичта, да прегръщам невинно дете и то също да ме прегръща, да чакам утрешния ден, както се чака празник, да заспивам с мечти и да се събуждам с надежда, да пиша стихове и да плача на филмите, да галя котките и да храня бездомните кучета, да притихвам, слушайки хубава музика, а после да танцувам неистово, да минавам под капчуците, да скачам безстрашно в локвите, да пия вино през зимата и да гледам как падат снежинките, да се разхождам по брега на морето, а вълните да обгръщат нозете ми, да оставя следи в пясъка, а някой да тръгне подира им, да хвана за ръка живота си и да тръгнем заедно на някъде, знаейки, че пътят задължително води до нещо хубаво. Защото в тъмнината и тишината на една особена нощ аз сама избрах на къде да тръгна, към това да бъда щастлива.